Господин министър, два въпроса от Марица. Първият е: доктор Сотиров, шеф на личните лекари в Пловдив, нарича мобилните екипи незаконни и според него всичко трябва да минава по места през личните лекари, което да гарантира, нали, по-малките населени места по-голяма степен на вакциниране. Вашето мнение по въпроса. И второ, има среща до вечера, ако не се лъжа, на европейските лидери за така наречени коридори за туризма. България ще подкрепи ли гръцкия вариант, да го нареча, туристите да влизат спокойно, без никакви проверки с така наречените COVID-апликация. Гърция и Израел май вече си договориха бартер да пускат един друг туристи по този начин. Благодаря. Вижте, по отношение на законността на едно или друго действие, със сигурност, ако се разровим в българското законодателство, ще намерим изключително много закони и нормативни актове, които всичко това, което правим или сме започнали да правим, свързано с епидемията в нейното начало, е в противоречие. Такъв тип пандемия се случва веднъж на 100 години и няма нито едно законодателство в света, което да е синхронизирано с подобен тип поведение и действие на държавите. За да имаме абсолютно синхронизиране на българското законодателство с всичко това, което се случва в състояние на епидемия, трябва да минат поне 5 години. Всички нормативни актове да бъдат синхронизирани с това, което се случва като практика, да се появи съдебна практика, за да станат тези актове устойчиви във времето. Не знам дали е незаконно това, което казвате като мобилни екипи. То се извършва от лекари, от професионалисти по здравни грижи, в кабинети или в линейки, където се провеждат също по някой път животоспасяващи процедури. Но това е медицински ефективно, медицински целесъобразно и то преследва един единствен ефект. Постигане на 70% вакцинирани в страната и постигане на така нареченият колективен имунитет. Ако трябва да се зараваме и да търсим, както се казва в една българска поговорка, под вола теле, всеки може да го намери или да не го намери. Зависи от подбудите, които го водят. По отношение на втория ви въпрос, който беше за вакцинационните паспорти, вчера имахме двучасова среща с представители на туристическият бранш. Вижте, ние трябва да позволим на хората, които са ангажирани в туристическият бранш и също така на българските граждани, да могат да влязат в състезание с всички туристически браншове в съседните държави. Ако ние сега не позволим, не започнем ясна организация, която да преследва цели, а именно провеждането на един нормален туристически сезон, както за българските граждани в България, така и за чуждите туристи, които идват от чужбина в нашата страна, то ние ще имаме отново един провален туристически сезон. Това ще рефлектира в много посоки. Първо ще намали доходите на голяма част от хората, които се изхранват и за които това е поминък. Също така ще намалее и приходите в българската държава. Ако ние направим всичко по начина, по който е медицински издържано, с подготвянето на медицински протоколи, с изготвянето на вакциниране на хората, които работят в този бранш, по тяхно желание. Аз помолих всички национални организации, които представляват този туристически бранш, както и тези, които представляват работещите в ресторанти, заведения, нощни заведения. Няма смисъл да водим спорове, няма смисъл да се преследваме с снимки от ресторанти и заведения. Трябва да седнем и да говорим сериозно, трябва да седнем и да постъпваме отговорно. Какво имам предвид? Правилното решение е да намерим хората, които желаят да бъдат вакцинирани от тях. Да приоритизираме по някакъв начин това да се случи преди стартирането на летния сезон. Паралелно с всички останали вакцинирани общности в страната. Само по този начин ние ще пуснем България на онази писта от надбягванията в туристическият бранш, така че да гарантираме
провеждането на този сезон в страната. Това ни е целта.